Първото, което трябва да уточним е в момента, в който един животновъден обект е вписан в тази глобална ветеринарна система WAHIS, WAHIS, това е еднопосочна линия. Какво означава? Няма случай, в който... изобщо не съм в част тия работи. Да, нека тогава да дадем малко повече контекст. Незапознат. Много хора се фиксират прекалено много върху чия заповед какво е направила. Работата е там, че в момента, в който комисия отива, констатира заболяване и казва тези животни са болни, моментално цялото стадо, 5 отделни животновъдни обекта, влизат в тази глобална система. Болни ли са на този човек животните? Това се опитвам да обясня, че в онзи момент са преценили, че са болни, издават заповед, затварят животните, вкарват ги в системата. В момента, в който един обект влезе като огнище на зараза, в международните системи излизане оттам няма. Просто няма. Единственият начин е тези животни да бъдат отстранени по някакъв начин. Като това, което се предписва, както беше направено и с шарката миналата година, 25 000 животни бяха убити от нещо, което е, нали, то се вижда, шарката няма как да бъде скрита. И цялото това ровене фанатично върху кой каква заповед е издал, на фона на това, че в WAHIS имаме жълта точка за този обект, е абсолютно безпредметно. Искам да го обясня много ясно. Аз мога да отменя всички заповеди. От 1893 година, създаване на Министерството на земеделието, до този момент. На всички министри мога да им отменя заповеди с една заповед. Работа е там, че това не променя нищо в WAHIS. Защото в момента, в който влезе един обект там, единственият начин той да бъде затворен, жълтата точка да излезе, да стане зелена и животните да бъдат унищожени. Тоест, Байриван, между какво трябва да избира? Между унищожение на животните и унищожение на животните? Той има 4 варианта. Вариант номер 1 е да продължават това изтезание, което е в момента. Сигурен съм, че няма човешко същество на тая земя, който иска да види тая мъка, защото, нали, то не е човешко това нещо. Другото нещо е избиването на животните, което отдавна вече се е превърнало в политически проблеми. Всички знаем, че то даже не може да стане. По 2 причини. Първо, ще има стълкновения, веднага ще дойдат хора, ще стане насилие. Няма човек в България, който да подпише заповед за подобно нещо с чиста съвест. И второ, направим ли го бабх, вече никога няма да бъде допусната в който и да е обор. Ние тъкмо започнахме да им връщаме доверието, да бъде изтрито отново, не става. И следващите 2 варианта са всъщност подусловия на един вариант. Реализация на животните. Той може да ги продаде, възможност за това има, като купувача ще мине през така наречената стерилна кланица. И съответно тези животни, минавайки термична обработка, вируса в тях е деактивен. Той е изгорен, убит. Тоест пак убиване на животните. Вижте, има огромна разлика между това да ги убиеш тук с какъвто и да е хуманен начин, после да бъдат товарени с вадроми. Съвсем различно е реализация. Той просто ги продава. Това, за което ги и гледа. И оттам има 2 варианта. Единия нека да вземат всички животни, другия вариант е така нареченото генетично стадо, защото има чисти породи. Червено, медно-червена, има и каракачанка. Тези породи, чистото стадо, генетичното, да бъде направен отделен животновъден обект. Те да бъдат изкарани там, той ще си остане под възбрана, защото той ще си носи жълтата точка в WAHIS. А тези, които имате кадрите, да влязат в адромите, да изринат масата, която е натрупана с времето, да бъдат дезинфекцирани и съответно те да могат да се върнат към нормалното си препитание. А тези животни здрави ли са? Сега, тук има 2
как да кажа, две групи схващания. Аз не съм ветеринарен лекар, не се наемам да бъда и арбитър на подобно нещо. Част от колеги, имам предвид хора, които обговарят темата, казват, те не са болни. Има лабораторни тестове, които показват положителен резултат, че са болни. Клиниката не само в България, но и в съседните държави е с изключително ниска смъртност. Смъртност, която може да се приеме за фонова, защото във всяко стадо, особено голямо, си умират животни от време на време и тази голяма смъртност, която обикновено има, може да се слее с конкретната. От другата страна и съответно тези хора смятат, че заболяване има. Ето резултатите, ето тестовете, първия тест, втория тест. Мисля, че резултатите, които бяха изкарани от Гърция, които аз между другото помолих много пъти Павел Стоименов и Мици Кулев да ми ги предоставят още преди година. И те не ми ги предоставиха, не ми ги изпратиха, въпреки обещанията. Там, Павел Стоименов е свързан с величие, нали така? Те и двамата са защото другия ми е по-непознато името. Представители от величие. Не предоставиха тези резултати. Те твърдят, че дори при тях има положителни, но може би така както те го представяха тогава, едва ли не статистическа незначима величина. Между другото, дебелите книги на глобалната ветеринарна сигурност казват, че дори един случай е достатъчен и статистическа незначимост няма. Така че това е по отношение на това схващане. Разбира се, имаме и публичното мнение, което е, те са там, те се репродуцират, раждат. Това означава всичко е наред. Академичната общност, т.е. доценти, професори, членове на Българския ветеринарен съюз, които аз лично съм разговарял, те казват нещо, което трябва да си имам предвид обществено. Те казват, вижте сега, заболяването се появява и затихва. Но затихвайки, то отива в лимфните възли на животното. И под условия на стрес или някакво проявление, както е COVID, има го и е безопасен и изведнъж се взривява. Тук може да стане също. То изведнъж това заболяване от затихнало може да стане активно и никой не знае дали следващия път няма да е с 90% смъртност. Да, навлизаме в много ветеринарна област, но специфична, но всъщност до кога трябва да се случи каквото трябва да се случва, защото сега има избори, есента ще има избори и така този случай очевидно се използва по време на избори. Човека, че страда, това е вече съвсем друг въпрос, защото аз съм убеден, че той наистина си обича тези животни. И той няма какво да направи с тях. И преживява това нещо. Случай. Той е блокиран, най-вероятно. Така не може да направи. Вчера при рутинна проверка на полицията, аз вече споделих за това, че буквално навсякъде полицията блокира незаконно придвижване на животни заради заразите от миналата година и Гърция и Кипър сега в този момент избиват хиляди животни заради шап. Те бяха притеснени, извъннаха ми на мен, успокои ги доколкото мога по телефона, но веднага видяхме едно такова, остава 2 седмици до избори и съответно цялата обстановка се нажежи абсолютно излишно. Нали? Не е имало никакво лично негативно отношение. Добре, за конкретния случай до кога трябва да се разреши? Когато решат, дайте си сметка, ние не можем да вземем това решение вместо стопаните. Те трябва да седнат, 5 стопанства Тоест са, 5 може да си души съществува са. това стадо там още дълго време. Човека да си го гледа. Това е тяхна преценка. Този сценарий, който сме представили на тях още преди 3 седмици, ако не се лъжа, това не е сценарий, който може да бъде или трябва да бъде правен на сила. Той може да бъде направен само с взаимно съгласие. И ние това сме и казали. Искате да постигнем съгласие, виждате този сценарий като все пак възможен, защото тези животни, нека си дадем сметка, това не са овчарки, не са персийски котки, това е сток. Тя е гледана за продан. Така че, ако те преценят, че искат да го направят, всеки един момент могат да ми звъннат, но всичко е обяснено изключително подробно в многочасови разговори.
Никога не сме им упражнявали натиск, защото и такива неща се лъжат. Никога не сме ги притискали, никога не сме искали от тях. Това решение може да бъде изпълнено само сядайки, стискайки си ръцете в рамките на нормални отношения на хора, които си имат доверие. Да. Добре. Много ви благодарим за този разговор. Това очевидно ще е тема, която ще търпи развитие, особено преди изборите. Честно казано, надявам се най-накрая да е приключен и да могат Георги, Митко, Стефан, съпругите им да си отдъхнат от цялото това нещо, да затворят този епизод от живота си, Георги да отиде на операция, от каквато има нужда за заболяването и наистина, и не само те, цяла България най-накрая да затвори тази глава и всички да си отдъхнем от това бреме. Но тези